Няма. Трябва да има директор Трендаково становище от община Пловдив. Няма. Трябва да има началник отдела господин Граматиков. Няма. И сега знаете ли какво ми казаха вчера? Това за гей сериозно го говориш. Сега знаете ли какво ми казаха вчера? От службата. Дирекцията казаха, Савина Петкова подвел кмета. И аз казах на този господин полиция, как ще подведе, бе? Как Савина? Ама Савина написал регистрацията им подвел кмета. Те са виновни. Ама не може Савина Петкова да напише, има се ред в тази държава. Пуска се молба за регистрация до кмета Славчо Танасов. Той го дава до ресорния директор на социална политика, господин Трендафилов и изповеданието. Той го съгласува човека и го дава на главния специалист. И тогава минава през кмета и с становище те го пращат дирекцията, както е законно, да искат на дирекцията становище. Защото има дела, има обезпечителна мярка. Да, дирекция от Министерския съвет. После дами има има обезпечителна мярка от съда. Аз съм го внесъл на 20 май при него да се спре да не се извършва регистрация и евентуално да се внесе. Той на 21 юни, един месец след това извършва регистрация. И ще ви кажа малко изненади. 20 000 евро е взел Ено Петров. 20 000 евро е взел Ено Петров, който има особена присъда. Скоро аз ще помогна да го задържат законово. Има 20 000 евро. Рушвет даден той и Гюрса Алиев. Взели са 20 000 евро. Имаме свидетели от Мустафа Хаджи. Но какво са дали на кмета? Не знам, но са обещали 8000 гласа. 8000 гласа, една новина сега ли дам, на Славчо Танасов да победи от първия тур. И сега нещо друго ще кажа. Чакай, още да кажа. Сега какво става? Ено Петров е в момента шеф на предизборен щаб на ДПС вече. Той е активист на ВМРО, нали знаете? Той е човека протежето на ВМРО. Той е семейният приятел на Илко Илиев. И сега пазаръка между ДПС олигарсите от нефтисто. Ено Петров отива в техния лагер, става шеф на предизборен щаб. Петър Раева е кандидат кмет формално. И сега на втория тур те ще подкрепят изцяло Славчо Танасов, ако отиде. Той няма стигне до втория. Да си живи здрав. Ето, ние сега какво прави? Тяхната политика говоря. Ние какво прави? Ние, виждате, сплотени сме четирите макари. Мило и драго ще дадем, господин Тотев да вземе от първи тур. Разбирате ли? Аз говоря тяхната идеология, а пък нашата, аз се обзаложих, че моите четиретажа къща ще дам на общината, ако Славчо Танасов стане кмет. Подаряваме, стария град, моята къща. Няма да се наложи. Allah да те благослови, което остана общите на Всевишния. И сега какво става? Остава една хватка, уважаемата прокуратура в лицето на кръжния прокурор и на районния прокурор и съответно икономическа полиция да се довършат нещата по-бързо, за да може да се образуват дознания срещу кмета и да му виси, за да не може да съответно се кандидатства. Но аз няма да оставя това нещо. Аз съм поръчал на много институции и инстанции да се търси отговорност от него. Той е престъпник. Славчо Танасов е престъпник. Добре, кажете, Ашем Асан го кани него и Савина Петкова на дебат пред вас, пред медиите. Да видим, кой е кум, кой е сват, кой е на буката брат. Кана го на дебат, вие ще бъдете домакини. Вестник Акцент, предлагам да бъде домакин. Айде, където го желая той. Готов съм в неговата зала да бъде. Нали има зала там? Да. Където иска, ако иска в колипката на ВМРО, ако иска с хотаре, където ме каже, там ще дойда с документи от синцации и той да сложи. Ще подемем ни тази инициатива и да видим дали той ще има смелостта да приеме. Благодаря ви. Ето казвам, той да дойде, аз имам документацията и пред вас като домакин да покаже той Слънце. Той каза решение на Слънце, Върховния касационен съд. Аз показвам обезпечителна мярка, съдем определение едно решение на Софийски съд и показвам решението на Върховния касационен съд от 6 юли. Той какво ще покаже? Какво ще покаже? Много момчета ми говорят за него стройпино. Сега са мъже момчета, но сега все пак той като ставаш кмет, той имаш подкрепата на ГЕРБ и затова хора се дръпнаха, щяха да свидетелстват срещу него. Аз затова му казах, че той няма да може да спи, защото мога да изкарам хората от Строително, където той е бил, нали знаете какво е бил, така че жалко Пловдив се управляваш от човек, който е опетнен и като човек, и като мъж. Така че аз едно казвам, съжалявам, че такъв престъпник вкарва в интрига Пловдивската прокуратура, уважаемата полиция и играе с фундаменталистите. Аз аплодирам с още предаването. Имаше по нова българска телевизия за фундаменталистите, показах и Пловдив.
Вижте как. Така че няма какво да таковаме. Той е предател. ВМРО не е национална отговорна партия. ВМРО е национална предателска партия. Партия на мошенници, бандити, крадци, които само с две големи лъжици. Аз с моята голяма лъжица слагам в мета, давам на тебе. Ти с моята голяма лъжица на мен. Те така консумират, защото сам не могат така да го консумират. Това са изроди, това е петно на българщината. Това не са патриотите на ВМРО. Няма ги они патриоти, останаха на Балкана, умираха. Това са хайдути, мошенници, бандити. Илко Илиев, той е един плазмоди, той е един сапун, намазан с катран. Пиши го така, както го казвам. Плазмоди, намазан с катран. Той иска машинация да прави с мен, но не можа да направи. Това съм доктор. Разбираш ли? Така че остава един вариант. Ако ако иска... Какво става тук? Нещо някой от локто ли? Няма. Виж хора, ако иска този плазмоди, кмета, да си чисти името, да застане с мен, вие сте домакин, акцент, да изкараме документи и да дадете такова. Добре, ние ще поем таници, това ти казвам. Но той ще избяга, той ще казва, аз не искам с да се справя. Или лучше ще ми стара. Това си е негов проблем. Добре, аз ще дойда без него тогава. Направете аз Добре. Домакин акцент добре, аз ще дойда без него. Ще дойда с моя екип юристи. Дори ако искаш ела сега до редакция, че се разберем за ден, за всичко, готов съм, кажеш. Да прати през някой проблем.